Ледена приказка превърна Самоков в сцена на магия, красота и коледно вълшебство. Самоков се потопи в истинска зимна приказка с впечатляващия спектакъл «Ледена приказка», който събра малки и големи в свят на магия, емоция и празнично настроение. Събитието бе организирано от община Самоков и реализирано с подкрепата на Национален фонд култура по проекта «Самоков – сцена за всички». На вечерието на Коледа ледената пързалка се превърна в сцена, на която приказките оживяха, а любимите герои от света на Дисни слязоха на леда, за да подарят на публиката незабравимо преживяване. Светлини, музика и изящество се сляха в едно, а всяко движение разказваше история за мечти, смелост и вяра в чудесата. Създател и хореограф на спектакъла е Ина Лутай, която заедно с шампионите на България по фигурно парзаляне превърна ледена приказка в истински празник за сетивата. Спортистите се превъплатиха в приказни образи и с изключителна лекота, артистичност и емоция поведоха зрителите в свят на красота и вдъхновение. Спектакълът бе посрещнат с бурни аплодисменти, а най-яркото доказателство за успеха му бяха усмивките и възторгът в очите на децата, които преживяха магията на живо. За възрастните ледена приказка бе красиво напомняне за силата на изкуството, която обединява, радва и създава празнично настроение. Кулминацията на вечерта дойде с впечатляващо Magic лазерно шоу, представено от Дани Лазер Шоу. Синхронът между светлина, музика и пространство превърна ледената повърхност на парзалката в жив плат от цветове и форми, а туристическата градина се озари в бляскава ферия от светлинни ефекти. Хареса ли ти спектакъл? Да, хареса ми много даже. Беше много хубаво, шоуто беше много хубаво. Хареса ли спектакъла, така ли? Много, беше прекрасен. Виждам, че много стилно е направена украсата, има много красива елха, програмата беше богата. Ако трябва да опишете място с една дума, каква би била тя? Вълшебно. Това е нещо много хубаво за децата преди Коледа. Тук е много приятно, връщаме в детството, дядо Коледа, коледната магия, парзалката и всичко, което се случва, топлина и много е прекрасно. С това събитие Самоков още веднъж утвърди мястото си като активна културна сцена, в която изкуството достига до всички. Ледена приказка е не просто разказ, история на леда. Тя създаде спомен, който ще остане дълго след последните аплодисменти.